Тази седмица в нашето предаване отделяме специално внимание на жените. Затова започваме с една много любима певицата Дуа Липа, която видяхме в компанията на един любим и много секси мъж, актьорът Хенри Кавил. В своя инстаграм той показа първи кадър от предстоящия съвместен филм на двамата Аргайл. Лентата разказва за опитен шпионин, който страда от амнезия и е накаран да повярва, че всъщност е успешен автор, чиято специалност са шпионските романи. Една друга обичана двойка, но не на екрана, а в живота. Сандра и нейният любим Кристиан споделиха първата семейна снимка заедно с новия член на семейството им, малката Елиза. Под нея певицата написа: честит 8 март. Тази година искам да кажа само едно благодаря за пътя, за трудностите, емоциите и радостта, за теб, любов, и за Елиза. Още няколко любими дами показаха как са посрещнали най-женския празник в социалните мрежи. Певицата Ивана позира с голям букет червени рози, точно 53 на брой, на колкото години е и звездата. Част от любимите момичета пък на Наско Сираков, Илиана Раева, тяхната дъщеря Виолета и малките им внучки получиха специални рози в син цвят, разбира се, от футболната легенда на Левски.